Здравейте! Днеска е епизод 5 на нашата Biker Power поредица. Днес ще бъда само аз, Иван Мицев. Защото всички байкери в Biker Power, понеже сега е великденска ваканция, ми решиха на някъде да заминат. И за това днеска сам ще снимам. Но обаче съм на друго, също така и съм на друго място. До сега бях с тази троица, скачах на едно място, но само където ми дотъпя. Вече си тръгвам. Това видео горе-долу ще излезе към 7 минути горе-долу. Да, за малко щях да забравя. Значи, до сега пускахме през 2 дена клипове. Това го направихме, понеже сме нови в това. Исках да ни научите. Но вече всяка сряда ще пускаме ново видео, както си е нормално. Тя ми вика 5 месеца. Ето тук цяло лято карах. През цялото лято само идвах тук към... Извинете. През цялото лято бях тук, скачах с тази троица. Беше много забавно. Този клип няма да ви е много сигурно много интересен, но нещо от сорта на обиколка, ама за мен е яко все пак. Ако го харесате, коментирайте все пак. Нови идеи. Ето тук също съм играл. Стига за мен. Да караме. Да, много коли, много бабунки. Извинете за всичкото това мърдане. Добре, сега се прибираме от Света Тройца към скоковете за 8 блок. Между впрочем, мислиме сега след изпитите от 21 нататъка, мислиме да направим след изпитите на 7 клас, да направим турнир. Но все още не сме решили кога. Но все пак ще бъдат след изпитите. Така че ще го обявим в нашата страница на Facebook, в нашата веб страница. Както така ще заснемем на видео и целият турнир. Сега, между прочим, минах пред дни и ми казаха носи луд, защото си говоря сам. Но все пак сме си лудички. Малко трудни пътища. Ето сега продължаваме пак, извинете за прекъсването. Малко е бавничко, ама токс. Тук сега минаваме през един магазин. Ма няма да минаваме през него, защото не искам да правим реклами. Защото ако беше реклама, трябваше все пак малко да ни платят. Обаче ще направя една малка реклама сега. Но... чудо голямо сега. Тук... Запомнихте ли горе-долу пътя? Ами, ако не сте, ето го. Е по този път надолу. Ако продължите, има един много готин сервис на драк. Не че правя
такова реклама на Драк, но има много готин магазин. Там през цялото лято си оправя гумите. Нали, в първи епизод казах, че 21 пъти съм си сменял задната гума. И там си сменях. Но извинете ме, аз казах външната, т.е. вътрешната, извинете ме. Но нищо, грешки се правят. Между прочим, сега събирам пари и ще си купя нови курбели и ще сложа водач на колелото, да не ми трака обтегача, защото докато скачам, много ми трака. Половината път го минахме и повече няма да говоря. От тук нататък ще пусна малко музика. Здравейте, пак. Това свърши вече нашата музика. Почнах да говоря отново, защото сме към края на нашето пътуване от Света Троица, в задния блок на
към нашите малки. Извинете, че съм запахтян, но много се уморих. За нашето тракче градозни блок. Още съвсем малко ще ни остане. Сега, понеже съм сам и малко сигурно ви излязло тъпо цялото това пътуване, сега малко ще поскачам самичък, за жалост. Но по-добре нещо, отколкото нищо. Вече всяка сряда ще качваме видеотата, както вече казах. Но може би ще има и точен час, не знам. Ето вече стигнах, тук съм. В смисъл, аз вече гаражите. Той има гаражи. Ето и отиваме. Ето го и тракчето. Един от скоковете го вдигнахме малко, но понеже е страшна жега, се напука и го развалих. В смисъл, минах и го развалих. Но нищо. Все пак. Ето ни. Към нашото тракче. Не сме ви показали още скоковете. Това е един от тях. Ето този от дясно го наричаме трапа. На завършене. Ето го този най-якия от всичките. Ето тук имаше един дъб. Но малко от него го махнахме. Ето го скока. И последния. На него имаме много лоши падания. Той е един от най-гадните. Но стига толкова говорене.